Новият председател на Общински съвет град Добрич, господин Невелин Радичков, ни гостува. Здравейте, господин Здравейте, Радичков. Добър ден. Поздравления за избора на 28 април. Избраха ви с завидно мнозинство, 29 гласа. Мислите ли, че сте подготвен за този пост? Имам предвид това, че обикновено юристи предпочитат да ръководят общински съвети, но ние през годините имаме примери, като вземем доцент Ташо Ташев, доктор Мирослав Попов, Иво Пенчев, който беше икономист пък, или Коста Коларов, покойния Коста Коларов, математик. Вие подготвени ли сте? Какво трябва да знае един председател? И други колеги има, които не са били юристи. Така е, човек може би няма да е подготвен напълно за една такава. Аз съм втори мандат общински съветник. Мисля, че имам достатъчна подготовка с закона за местно самоуправление. Така или иначе в движение, аз съм диалогичен човек, така или иначе в движение ще положа усилия да се справя. Месец и половина близо замествах госпожа Майя Димитрова, когато беше нейната кампания. Точно тогава беше условия на пандемия и провеждахме, ако си спомняте, заседанията бяха онлайн. Моето виждане и оценката на мои колеги беше, че се справим добре като в движение, когато водя заседанието на Общински съвет. Естествено, че има неща, които в движение трябва да се коригират, но аз имам и достатъчно житейски опит, така че не се притеснявам. А как разчетохте този жест на внимание от страна на съветниците от политическа партия ГЕРБ? Ами това е един жест на добра воля. Аз мисля, че повечето колеги, вие казахте 29. Какво да ви кажа? Аз съм, пак ви казвам, аз съм идеологичен човек и винаги, когато съм се занимавал с ръководство в колективни органи, старая се да бъда равно далечен от всички, за да не показвам някакси пристрастие. Хората явно са го оценили и от предния мандат и сега винаги гледам добронамерено. За мен в общинския свет не трябва да се набляга точно на цветовете, а за проблемите, които трябва да се решават гражданите в град Добрич. Това ли е най-важното за дух на разбирателство в общинския съвет? Работата в комисиите, председателския съвет, доколко допринасят, за да имате едни добри заседания? Ето, предстои ви заседание с много докладни. Докладни, точно да. Така. Ами трябва да ви кажа, според мен има много добра хармония в общинския съвет. Много подготвени хора. Аз и на сесията казах, че имам респект и уважение към всички колеги. Всеки е достоен да бъде на моето място. Верно, същинската работа се върши, както знаят всички, в комисиите. Там са истинските дебати, там са споровите, но там се изчистват и тези неща, които са, да кажем, спорови по едни или други казуси. Там са си ресорни комисии. Вече на същинската сесия председателите докладват за решения, които се гласуват в самите комисии. Да, доста са този път 33-34 доклади. 37 видях аз в проекта. Ами, може би допълнително ще се внесат още. Те са допълнения. Има някои, които чакаме още да се внесат от администрацията. Така че, колкото толкова, ще ги разглеждаме. Кои са по-важните, на които бихте искали да наблегнете? Какво да... Понеже вашите заседания се предават онлайн, могат да ги наблюдават жителите на град Добрич? Така е, този път взимахме решение на председателския съвет самото заседание да бъде присъствено, като се съобразяваме пак с отстоянието, както беше преди повишаване на пандемията. И колегите настояват за това нещо, защото онлайн заседанията малко лишават диалога и присъствената част. По-важните за мен е, всички са важни, но откоряват се капиталната програма, която е промяна на капиталната програма, актуализацията. Има промяна комисия, която направи промяна в критериите за настаняване на нуждите, които имат жилфонд. Имаме една комисия, която сме оставили за последно. Това е промяна на комисиите, които са за промяна състава на колегите, които напуснаха. В кои комисии се налага да има промяна? Ами те са няколко комисии. Може би там, трябва където да, и вие сте освободил. Ами не. Точно аз където съм освободил. Не, аз не присъствам в такива. Това са комисии, където присъства колежката Зорница Михайлова и колежката Димитрова, Майя Димитрова. Там ще се получат промяна в състава. Но не очаквате спорове?
Всичко. Ами предполагам, че не очаквам, защото така както разглеждам членовете на комисията, това е квота, примерно Зорница Михайлова, това е квотата на местна коалиция ГЕРБ СДС. И би трябвало колегите да си посочат техен представител. Има от всички политически партии представители. Нормално е така. Сега в залата, ако възникнат други предложения, естествено, че ги гласуваме. В последното интервю на господин Йорданов, тук в това студио, той съобщи за вземане на дълг от 10 милиона за инфраструктурни проекти. Не видях тази точка в дневния ред. Ами, за това нещо ще бъде на юнската сесия, ще я внесе. Има още уточнения с финансовата институция. С него разговарях точно по този въпрос вчера и той ми каза, че ще бъде внесена тая докладна на юнска сесия. Уточняват са още детайли по критериите за финансовата част. Очаквате ли съпротива обаче? Аз си мисля, че не трябва да има съпротива. 10 милиона идеята е да се асфалтират 70 улици. 70 улици чисто нови, не говорим за кърпежи, говорим за 70 улици. И си мисля, че всеки общински съветник ще приветства точно такава инициатива. Това е идеята, тези пари да бъдат типично за инфраструктура, защото има улици в много лошо локално състояние, знаем го. Има комисия, която е минала и огледала най-належащите улици и доколкото има информация, има постигнато споразумение с фирми, които могат да участват. Разпределение града, очакваме вече да се гласува и да почнат реално големите фирми да изпълняват задачите. В рамките на лято да не се стига до истината, когато вече почват дъждовете. Дано да не считат, че предизборно предлагате. Мисля, че е много рано още. Инфраструктурата, знаете, асфалта цвят няма. Всеки има нужда, особено след като завършихме водния цикъл. Обещахме в началото на мандата, че това ще ни бъде приоритет, инфраструктура, екология и в рамките на тези обещания ние си ги изпълняваме. Господин Радичков, в началото на този общински съвет направихте едно разпределение на общинските съветници от вашата група, от коалицията ДБГ. Получи ли се това разпределение? Работят ли колегите ви по райони, както ги разпределихте? Осъзнаха ли какви са проблемите на Добрич ли? Решават ли? Така е. Проблемите не са малко. Ние не сме престанали, въпреки че затвориха пенсионерски клубове там, където нашата идея беше да се събираме с гражданите. Продължават колегите, макар на открити места. Знаете, зимата и сената бяха такива, че хората избягваха от страх да се събират на по-големи групи. Пандемията затрудни и вашата работа. Пандемията затрудни и нашата работа. Ние не сме престанали да се срещаме с хората. Ето давам ви един пример на Дунав, между блок 16 и 18. Там, където е вашия район. Да, това е моя район. Няма значение, ти всички хора работят. Казвам ви конкретно, че това, което обещахме да се правят буферни паркинги, там вече е на лице, има събрани подписи. Затова това е по инициатива на домоуправителите. Аз лично там събрах домоуправителите. Там има една беседка. Хората събраха, верно, пообляка са, хладничко беше. Те го предложиха, събраха си подписи, внесха ги. И там една част, която стои затревена, ще бъде един буферен паркинг, като аз им казах, че това не е за определени блокове, това е общинско място и ще се възползват всички. Проблема с паркоместата е належащ целия град. Започваме от някъде. Накрая да ви попитам, какво мислите за политическия живот сега, след едни избори и пред нови парламентарни избори за правителството? Служебното правителство си има някакви критерии и ето вижте сменят примерно областните управители. Това си и в тяхен прерогатив. Ние нито може да влияем на тези процеси. Колегите от всички партии, доколкото знам, правят се на ново събрание, дали ще се подредат на нови листи, дали ще бъдат същи с и тяхни проблеми, който участва. Вие имахте ли участници в листа от вашата партия ДБГ? Ние в Добрич нямахме участие и трябва да ви кажа, че за мен, тъй като аз в момента се концентрирам точно в Общинския съвет, за мен в момента е важен закона за местно самоуправление и решенията на град Добрич. Тук имаме доста неща за решаване. Да, нашата партия ДБГ участва в Изправи се мутри вън. Това е решение на националното ръководство. Има млади хора, даваме път, нека да се явят. От гражданска квота има представители. Не искате да смесвате националния парламент с местния точно парламент? Точно така, да. Може би това ще ви помогне наистина за синхрон в работата. Какво си пожелахте, когато ви избраха?
Ами пожелах си да има достатъчно средства да решим всички проблеми. Да, не е малко, но поне ето, с водния цикъл част от проблемите са решени. Аз обикалям въпреки всичко моя район и хората казаха, да, има проблем, но поне нямаме проблеми повече с авариите и с водата. И им казахме, че така или иначе в рамките на мандата, нашия, който сме поели, ще се постараем да изпълним поне нашите обещания. И мисля, че в лицето на кметския екип нещата са на права линия. Център за гуми Златодара ви предлага за летния сезон гуми и джанти нови и втора употреба, както и велосипеди нови и втора употреба. Оферта на месеца – джипови гуми втора употреба от 25 до 35 лева. Център за гуми Златодара разполага с квалифицирани кадри, което осигурява перфектен монтаж на гумите на вашия автомобил. Улица Отец Паиси, зад втора градска поликлиника.